Когато една жена усети, че превъзхожда мъжа, както статистиката говори, както историята говори, в голяма част от случаите жената оставя този мъж. Защото дълбоко вътре в себе си, всяка една от тях, тя иска да възхвалява мъжа си, иска той да бъде велик, иска да е водещ, да си струва да го следва, така да се каже. Ако една жена изкарва повече пари от мъжа си и в същото време мъжа с абсолютно нищо друго не я превъзхожда, в смисъл, нито е по-умен от нея, нито е по-интелигентен от нея, нито е по-красив от нея, нито е по-сръчен от нея, очевидно и повече пари не изкарва от нея, нито е по-известен от нея или каквото и да било, тя няма мотивацията да остане с него, защото природата така е създала мъжете и жените, че принципът на техният подбор е да бъдат с възможно най-добрият мъж, който могат да намерят. Нашият подбор е малко по-различен. Ние трябва да бъдем с възможно повече женски, но при тях не е така. И когато ние не притежаваме нещо, което да я впечатли, нещо, което да си каже, аз съм горда, че този мъж е до мен, тя започва да ни мрази, между да не ни харесва особено много и в крайна сметка да ни оставя, което може да е нормално. И така трябва да бъде. Дори тези, които искат да бъдат силни, независими, велики предприемачки, бизнесменки и така нататък, дори и те, в крайна сметка, търсят някой, който да бъде нещо над тях. Или поне да има потенциала да стане нещо над тях. В смисъл това, че са склонни да вземат мъж, който има потенциал, означава, че ще търпят просто наличието на потенциал forever.